Следващата победа за Марица Пловдив, последна в домакинска победа за този шампионат. Първо да чуем коментарът ви за матча. Не стана един доста добър матч за нивото на Б група. За жалост изтървахме пак доста положение, което е наша хилесова пета от много време. Можехме се затворим матча и първото и второто по време при 3-4 ситуации. Накрая ЦСКА също имаха удар отдалече в гредата, но все пак трябваше да напокри. Но часа на момчета за мъжката игра. На какво давате тези наистина доста положения, които създавате? По-точно на какво давате това, че не успявате да ги отбележите? Отдавам го на това, че момчета са пресени поради липса на точки. Ако имахме тези точки, които ни се полагаха 25, 6, 7 точки, съвсем по-спокойно щяха да играят. Пак искам да кажа, ние нямаме слаб мач този сезон. С изключение, може би, на Габрово Порто по време там. Играем добре, изпускаме положения или съдийски грешки, или наши грешки. За жалост изгубихме доста точки. Не е това място, което се полага на Марица. Днес имахте проблеми с стартовия състав. Бяхте предприели някои промени в защита. Доволни ли сте от? Доволни сме, да. Всички се справиха до един. Няма сега да отличавам по-отделно. Всички събликанеци казахме колкото трябва. Честта на момчета пак за мъжката игра и сибераздаването, което казах. Работите ли вече по селекцията и къде трябва да се подобрите? Насякъде трябва да се подобрим, да има конкуренция, да се дигне нивото в самите тренировки, оттам нататък се дигне и в мачовете. Предстои ви тежък мач в Своги, последен за годината. Какво очаквате? То няма лесни мачове, очаквам да се фърват както днес и мисля, че няма да го загубим това.